Мале, що е така замъглено? Може и така цялото по-замъглено. Не, сега стана по-добре. А мале, кафето високо е. Цеци! Цеци! По-високо. Пази крака. И глава. Още назад. Още назад. Трябва да има въздух по пълна. Без пода. Давай, аре, играй. Вкарай. Давай, разнообразяй. Браво, разнообразяй. Гол минай. Взимай го. Взимай. Давай. Играй. И моето човек. Давай. Ти водиш темп. Давай. Давай. Отива. Давай. Браво! Браво! Давай, браво, разобразяй! Браво! Ниво! Стай! Посоки! Добре! Дай, Цеци! Давай! Давай! Ти водиш темпото, бе, момче! Браво! Давай! Слави до! Играй! Добре! Движи постоянно! Дръж го! Аре, Цеци! Браво! Айде! Мисли! Спокойно си! Ти си номер едно! Взимай долу! Взимай крака! Завири долу! Добре! Правя! Почвай тупай! Браво, Цеци! Дай, 10 секунди има! Аре, Гера! Давай, движи! Готови! Движи! Бързо! Идвай, Цеци! Браво! Момче! Сваляй, спокойно. Седи долу. Дигай. Дай, сложи ги. Много добре справиш, много добре. Да, борре. Хайде,
Дебни удар. Дебни удар. Давай, браво. Давай пак. Бързо. Лев десен. Дай, Цеци! Добре, лев десен. Давай, блокир след това. Давай, блокир. Давай, блокир. Давай пак, давай. Не фила. Браво! Удрай! Давай, влизай! Лев десен! Давай! Браво! Давай! Долу! Дай, Цеци! Долу! Давай! Долу! Удрай! Отива! Влизай! Давай! Диши! Давай! Малко остана! Цеци, нападай, бе! Стиги! Давай! Играй! Отива опърка! Давай, бързо! Бам! Давай! Играй! Димито! Тейкдаун бързо! Дай, Цеци! Тейкдаун! Давай, Цеци! Давай! Да движи. Вземи долу! Бързо! Влизай! Дай, Цеци! Удари тейкдаун! Нападай, бе! Давай! Лев десен! Давай, че прави точки! Добре! Чап! Играй! Чап! Давай! Тейкдаун! Долу баланс! Вземи долу! Атка! Добре! Давай десен! Смени карта! Добре! Играй десен! Играй! Давай! Влизай! Долу! Дай, бе, Цеци! Давай! Долу! Играй! Каската! Дай, бе, Цеци! Долу! Диши! Мисли, диши! Упорит! Аре, Цеци! Давай! Браво! Давай! Горе на сетка! Удрай! Влизай! Каската! Давай! Влизай! Диши, Цеци! Влизай! Болтията! Събери! Малко остана! Давай! Браво е, човек! Браво е! Много добре справя! Браво! Играй! Играй! Натискай! 10 секунди, давай! 10 секунди, Цеци! 10 секунди! Давай, човек! Пас! 10 секунди! Дай, бе! 5 секунди, бе! Нападай, бе! Добре, много добре издържат целия